Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Ще започнем с тържественото посрещане на бронзовата медалистка от летните олимпийски игри в Рио-де-Жанейро. Елица Янкова в родният ти град Варна. Първо тя бе посрещната и приета от кмета на морската столица Иван Портних, а след това влезе като герой в родното си спортно училище Георги Бенковски. Варненското златно момиче Елица Янкова, която спечели бронзов медал в женската борба в категория до 48 кг от летните олимпийски игри в Рио-де-Жанейро, днес бе удостоена с почетния знак на морската столица. Добре дошла във Варна. Предполагам, че се чувстваш щастлива и изморена от всичко това, което свърши. На кого искаш да благодариш най-вече за спечеления медал? Искам да благодаря на треньорите, на семейството ми, което винаги ме подкрепя, на федерацията, която ни предоставя за условията, за да стигаме тези големи успехи, на абсолютно всички хора, които ме подкрепиха през цялото време на олимпиадата. Коя среща ти беше най-трудна? Може би тази на четвърт финала с Колумбик, защото тя е много труден съперник. Я кажи малко за олимпийското село. Какви бяха емоциите там? Ами емоциите бяха, че първо бях сред най-добрите спортисти в света. Световни рекордьори, всичко това беше уникална емоция. И вече след това аз се наредих сред тях, сред най-добрите. Как говори се, че се отказва стадник, остава само японката за следващите цикли? Ами не знам дали стадник се отказва, тя е те първа в най-яките години на женската борба, може да изкара още един цикъл, не знам. А как се чувстваш сега, когато си почиваш, какво правиш? Ми разпускам, разхождам се, най-нормалните неща, които не мога да ги правя, докато съм в състезателен период. Познават ли те по улицата хората сега? Да, най-често ме познават малките деца. Радвам се, че са гледали спорт, защото напоследък няма толкова изявен спорт сред малките. Какво следва за теб? Еми, те първо ще почивам, а след това почва подготовка за постигане на европейска титла, стъпало по стъпало. Ми най-вече ми дава самочувствие как да стъпвам на типиха за другите състезания и че мога да покорявам по-големи върхове. Може би това. А посланието ти към младите спортисти? Че мечтите се сбъдват, да се трудят и да го искат и то ще стане. Въодушевен от успеха, кметът на Варна Иван Портних и пожела нови още по-големи успехи и да стане посланник на града ни за европейска младежка столица до година. Това е едно признание, разбира се, за спортните традиции на Варна, за труда на треньорите, за дейността на школите във Варна. Мисля, че с основания можем да твърдим, че Елица е нашето златно момиче, златното момиче на Варна. Поради тази причина ще внеса предложение тя да бъде удостоена и с званието почетен гражданин на Варна при следващото разглеждане. Естествено се надявам тя да бъде и наше лице в каузата на Варна Европейска младежка столица в 2017 година. На церемонията в община Варна присъстваха много гости и приятели на спортната ни героиня, сред които бе и първият ти треньор Наско Сичанов, олимпийският шампион по бокс Ивайло Маринов и много други. Бронзовата медалистка от олимпийските игри в Рио-де-Жанейро Елица Янкова бе посрещната с бурни овации във Варненското спортно училище Георги Бенковски, в което тя е учила. Елица получи огромен букет и специален плакет в знак на признание за успешното си представяне на олимпиадата. Първо искам да благодаря за невероятното посрещане. Много се радвам, че точно малките, младите ученици реагират по този начин. В тази зала аз виждам много олимпийски мечти сбъднати, много медали от олимпиади в тези деца казвам. Просто мога да ви кажа само следвайте си мечтите и тренирайте много. Грамота бе връчена и на първият ти треньор Наско Сичанов, който беше заедно с нея по време на посещението в спортното училище. Пожелавам на Елица за следващата олимпиада да е отново на стълбичката и след олимпиадата да дойде на 1 септември да открие и да дигне флага на България и да открие учебната година. И да е жива и здрава, да няма контузии най-вече. Елица бе придружена и от баща си Атанас Янков, който е бивш състезател по борба. Искам да ви кажа, че дения път беше труден, имаше контузии, но който стои, той успява. Това трябва да знаете. Воля, тренировки, себераздаване и това е ключа за успеха. Наградите бяха връчени от директорката на спортното училище Евелина Янчева. Много се радвахме, дръпнахме, стискахме палци и подскачахме заедно с теб.
Пожелавам ти да бъдеш много здрава, упорита както си, много емоционална, да не губиш ентусиазма, който държиш в себе си. Пожелавам да сбъднеш своите мечти. Пожелавам ти много успех и много бъдещи срещи като шампион. По време на официалната церемония Илица не пропусна да благодари на своите учители, на които каза, че дължи много. Преминаваме към футболните вести. Родените през 2004 година таланти от школата на Черноморец треньор Станислав Стоянов триумфираха с купата в 18-то издание на детския футболен турнир в памет на легендарния защитник на варненския Спартак Илия Кирчев. Родените през 2004 година таланти от детско-юношеската школа на Черноморец триумфираха в 18-то издание на детския футболен турнир в памет на легендарния варненски защитник Илия Кирчев. В полуфинала на стадион Локомотив те надиграха Добруджа с 5-1, а в финала разгромиха своите съграждани от Спартак с категоричното 8-0 и заслужено вдигнаха купата. Втори останаха соколите, следвани от състава на Добричли и тима на Аксаково. Малките моряци взеха и две индивидуални награди. Денис Василев бе избран за най-добър вратар, а Мария Танасов стана голмайстор. Два приза отидоха и при домакините от Спартак. Георги Дичев бе определен за най-добър защитник, а Адриан Куцаров за най-полезен играч. Наградите бяха връчени от експерта в отдел спорт към община Варна Георги Арнаудов, Пламен Хаджийски от Зоналния съвет на Българския футболен съюз, Илко Станчев и Митко Трендафилов. За телевизия Черноморец наставникът на победителите Станислав Стоянов заяви, че това е била добра проверка за неговите момчета преди старта на зоналното първенство в тази възраст. В първия кръг на 10 септември варници приемат състава на Атлетик Шумен. В четвъртия кръг пък на североизточната ни В група варненският Спартак ще гостува на Суворово, а ние се насочваме към завършилия ремонт, по-скоро първия и втория етап на спортен комплекс Локомотив. Ето какво заяви специално за таймаут Илко Станчев. Над 150 фенове на футболния клуб Спартак Варна се очаква да подкрепят отбора в утрешното гостуване на Суворово от четвъртия кръг на трета лига, североизточната ни В група. Утрасите на соколите ще пътуват с лични коли, както и с подсигурен автобус, който тръгва в неделя в 15 часа пред горния вход на стадион Спартак. За рефер на двубоя бе определен бившия халф на Дунав Русе Мирослав Шенков. Ето сега и как коментира специално за таймаут ремонта на спортен комплекс Локомотив Илко Станчев. Господин Станчев, коренно преобразен изглежда тук спортен комплекс Локомотив и тревната част и това какво се случи изобщо през тези последни дни? Един месец и половина имахме възможността да се потрудиме, имахме и финансовата възможност да придобие комплекса такъв вид какъвто е в момента. Можаха да се направят ремонти на тревното покритие, където беше занемарено и почти пред затваряне. Туалетните и помещенията за събличане на децата и за водене на някакъв тренировъчен процес са известни във Варна с това, че бяха неизползваеми дълги години. С помощта на община Варна можахме да ги ремонтираме до такава степен, че може да се води напълно професионално обучение на моите футболисти и да може да се използват в В-група, както играе Спартак Варна, пълноценно за първенството. Втория етап, който сме предвидили да влезем, е изграждането на ново изкуствено игрище от горната страна на комплекса, където ще даде възможност за отделяне на самите възрастови групи. Малките деца да са на едно место, големите на друго, за да може треньорите да използват всяка една възможност за провеждането на тренировъчния си процес. Предполагам, че и малчуганите вече са доволни и с по-голямо удоволствие влизат тук. И, знаете много добре, радостта на децата е свързана и с надеждата. Надежда да продължат своето професионално развитие до мъжки отбор. Спартак Варна се стреми да вкара полека-полека един ред в детско-юношеската школа, да се мисли за по-добри инвеститори, да се дигне нивото на мъжкия отбор и така децата да имат наистина една надежда, която се сбъдни да играят в своя любим клуб. Значи сте оптимист изобщо и за бъдещето на клуба, а по болния въпрос, нали мога да се използва и така бих казал, наболелия проблем със стадион Спартак? Наболелият проблем със стадион Спартак няма да се разреши днес или утре. Той е в центъра на вниманието на цялата общественост. Трябва да се намери такава възможност, която да задоволява всички страни. Аз съм убеден на 100%, че хората, които са ангажирани с това, ще намерят правилния начин и да кажем до година това нещо ще се случи. Значи да се надяваме в близките години отново да има варненско дерби и то на елитно ниво. А мечтата е две добри детско-юнески школи, които ежемесечно да мерят своите възможности и да дигат нивото на варненския футбол, а когато стане въпрос за дерби,
моите приятели, които са черноморци, аз имам и такива, защото живея и съм роден във Варна, с нетърпение чакат времето да се върне, когато всички хорихме на матч, които работим и работим, които сме фенове, които в момента не работим и ставаме фенове, ни треньорите, да поддържаме своите отбори, защото Варна е осиротяла без варненско дерби. Националният отбор по плажен футбол отстъпи след изпълнение на ДУСПИ на състава на Унгария в първата си квалификация за Световната купа през 2017 година. Във втория си матч утре от 16 часа нашите национали излизат срещу Франция, като двобоите са в италианския град Язоло. Националният отбор по плажен футбол стартира с загуба своето участие в квалификациите за Световната купа през 2017 година, които се провеждат в италианския град Язоло. Националите не отстъпиха на Унгария. Първият си матч от група G с 2 на 3 след ДУСПИ, като в редовното време и продължението резултатът бе равен 5 на 5. Лъвовете изоставаха на 5 пъти в резултата, но показаха характер, воля за победа, добро взаимодействие и бяха агресивни в предни позиции, а на няколко пъти играта помогна на унгарците. Следващият двобой на България е срещу Франция утре от 15 часа. Ще приключим футболната тема с очакванията на вратаря на Бундестима Мануел Нойер преди първата квалификация за Мондиал 2018 срещу състава на Норвегия, която е утре вечер. Новият капитан на националния отбор по футбол на Германия Мануел Нойер заяви, че си мечтае да върви по стъпките на предишните капитани на Бундестима Бастиан Швайнштайгер и Филип Лам. 30-годишният вратар ще изведе съотборниците си с капитанската лента за пръв път в матч от световните квалификации срещу Норвегия в Осло в неделя. Горд съм да бъда капитан на националния отбор. Лам и Швайнштайгер свършиха чудесна работа и се надявам, че ще мога да последвам примера им. Искам да помогна на младите момчета в отбора да се развият и да ги науча кои са ценните неща, защото те ще бъдат пример за милиони деца и трябва да показват най-доброто от себе си, както на терена, така и извън него. До края на годината Германия ще изиграе още 3 квалификационни матча след този с Норвегия. Съперници в тях ще бъдат отборите на Чехия, Северна Ирландия и Сан Марино. Волейбол, след нощната нелепа загуба с 2 на 3 гейма от състава на Украина, днес младежкият национален отбор по волейбол до 20 години излиза срещу състава на Словения във втория си матч от групата на Европейското първенство, на което сме домакини. Във Варна пък днес пристигна и екс-национала Евгений Иванов и коментира специално за предаването своето мнение и вижданията си за младежкият национален отбор и неговото бъдеще. Пред нас е Евгений Иванов, който току-що пристигал от Пловдив с горещи новини, предполагам там. Господин Иванов, как ще коментирате снощната загуба? Добре започнахме от Украина, нелепо като че ли загубихме? За съжаление да, не е важно как сме играли, важен е крайният резултат, а пак той е негативен за български отбор. Но не мисля, че трябва да се правят някакви трагедии. Първенството е дълго, има още много мачове да се изиграят. Днеска матча ще бъде от особена важност срещу Словения. Защото пък днес, ако допуснат някое недоразумение, тогава вече наистина ще стане много тежко положението на нашите момчета. Надявам се да осъзнаят важността на въобще не само на днешната среща, ми на цялото първенство и да им пожелаем успех. Здрави са, могат, тренирали са достатъчно. Вчера си говорихме с Владо, че физически са подготвени много добре. Така че може само да им стискаме палци и да се надяваме. Другите отбори видяхте Франция, Полша, Германия. Как ще ги коментирате? Много добре стоят на игрището и Германия, и французите вчера. Французите за малко не биха отбора на Полша, който е безспорният фаворит в нашата група. Поляците също за мен могат много повече. Просто вчера не можаха да покажат пълния си потенциал. Така че волейбола се развива със шеметна бързина. Вече виждаме, че ние момчета на по 19 години играят на нива, на които може би ние, когато сме били на техните години, не сме си и мечтали дори. Тук в тази група сега идвате, явното нямате много впечатление, но Русия, Италия и Сърбия взеха очаквани победи, като че ли първия ден? Може би Сърбия не беше много очаквана победа. По-скоро обратното се очакваше Сърбия да загуби, но пак казвам, не е важно как играеш, не е важно дали си фаворит на хартия или не си, важен е крайният резултат. В случая крайният резултат ще покаже кой е бил най-добри и най-подготвен, не само от групите, ами и за цялото първенство. Вчера като че ли ми направо си беше дебют на Владо Николов като треньор, така беше ли нервен малко на това амплуа? За съжаление ще трябва да сложим много червени точки, ако кажа точно какво ми каза след като свърши мача, но като цяло да. Особено за състезател, който до вчера буквално е седял на игрището и играл и от днес вече трябва да бъде на тренерската скамейка, е много трудно.
Така една като цяло оценка няма как да не е престижно да сме домакини на такъв голям спортен форум, европейско за младежи. Според вас това какви дивиденти ще носи на страната ни? Сега, това ще бъде много важно за момчетата, за тази национална гарнитура. Надявам се да го осъзнаят, защото ние им предлагаме една възможност, която... Ние. Предлагаме им се една възможност, която те би трябвало да могат да използват максимално. В случая, в България те ще могат да си сравнат своите часовници, на какво ниво са прямо своите връстници в Европа. И да знаят съответно къде трябва да работят за в бъдеще повече. А пък това, че първенството е в България, сега знаем, че в къщи и стените помагат. Един път, ако ни помогнат стените, може да е достатъчно. Това бе всичко в днешното издание на Time Out. Очаквайте ни отново утре от 19 часа. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.